Гости на спектакъла на танцова формация Горилка. Преди години в Софийския университет имало изпит и всички знаете произведението. Бабо Мравке, де така? Тичам штурчо за храна. Ами ти деста с гадулка. Днес калинката е булката, съм каня на средня. Ами кога сняг забръска, що ще чиниш ти зимъска? Срам не срам, ще поискам от твоето жици брам. Аз пък няма да ти дам и ти дърти мързела. Всичките кандидат студенти писали за мързеливия щурец. Само една кандидат студентка писала за духовната храна, която давала щуреца, мравките по-усърдно да сбират зърнца. Сега ще ви дадем малко духовна храна с нашите танцорки. Заповядайте, момичета. Първият танц. Първият танц се нарича кукли. Кукли, кукли, кукли. Отивай, отивай, куклички. Така. Първият танц е кукли, музика, Шубер. Ешко зажалел дюри,
клоните стояшка брули. Морковите стържа зайка, хумали са пък севайка. Гроздето ни е озряло, ще направя сладко бяло. Птиците на юг отнесли, спомените още пресли. Как пестил от сливи сини правят техните роднини. Внуците на баба Меца ще похапат от медеца. Язовица мързелува, падам се да гладува. Юнак Меч. Баба Меца от Балкана, тая заран рано стана, че любимото и внуче бе охапано от куче. Клатейки се бавно, тежко, ходи за съвет приешко. Билките свари набърже, раната му да превърже. Ще ти мине, Меца каза, и смехлема го намаза. С бинта здраво го пристегна и под крушата полегна. Рунтавото си кълпаче грабна малкото юначе. През гори и поля баири, хук на шаро пак да дири. Катеричката съседка днес заплете нова плетка. Цял половер на шишарки, дълго шалче с пъстри шарки. С тънки борови иглички, шие шапки и тервички. Та залегната зима, топли дрехи да си има, олилия. Сложи ризницата ешко и в доспехите си тежки тръгна с вярната дружина към овощната градина. С враките за две недели, с рожбите си пригладнели, ябълките ранозрейки пак ошушкали довейки. Таралежите юнашки ги подгониха с прашки. Па се вдигна олилия, час до Вълчова кория. Сега втория танц се казва червената шапчица. Е, те са три червени шапчици. Заповядайте му. Thank you.
Поклон. Мене се посетата чуш поклон. И раз. И два. Пайде. Три. Четири. Десен крак. Мари, момиче, се мъничко, що ми заминава жо. Мари, момиченце, мъничко, що ми заминаваш, Люкяна? Хей, тъй, хей, тъй, че пак тъй. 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 Дали стока нямам за тебе или кака нямаш за мене? Дали стока нямам за тебе или кака нямаш за мене? Хей, тъй, хей, тъй, че пак тъй. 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 Де сега? Мене ме мама проводи на подолните дюкани. Мене ме мама проводи на подолните дюкани. Хей, тъй, хей, тъй, че пак. Хей, тъй, хей, тъй, че пак тъй. Хей, тъй, хей, тъй, че пак тъй. Хей, тъй, хей, тъй, че пак тъй. Е, сега ви си заведа хората. Кумчо лъжо да дойде и той да се. Ела тук, Камила. Чакайте сега да запалим тук свещичката. С това завършихме нашата програма. И за 7 месеца. За 7 месеца научихме 3 танца и една песен на танц. С нашата хубаво име Борилка. И да останете верни на танцовата формация. И сега, ако искате, еми сега ще се почерпим. Какво машина?